Значи краката ми се горе-долу в тази позиция сочат на различни посоки. Едната ми ръка е напред, другата е пред тялото. Значи тая може да взема различно положение, може да бъде тук, може да бъде тук, може да бъде дори тук. Окей? Ето отпред. Ето различни варианти. Така, горе-долу ръката е в това положение. Може да бъде ръката тук. В случай, че искам да извадя оръжие, тогава може да бъде в пояса. Иначе няма работа. Това какво е важно? Важното е да се свикнете тук. Тук да имате хубав кляп. Ако нямате хубав клеп, ако стоите така, нямате сила. Трябва да извадите сила от краката. Това е много. Окей, тук сте стабилни. Значи, тук сте стабилни, когато бутите. Също така, той ме хвана, ако имате ръката, двете ръце. Окей, тук съм стабилен. Имам това положение. Окей, трудно може да ми трепа, ако не напълно кой знае колко мерси. Това е първата позиция. Значи, това нещо. И краката могат да бъдат напред и назад. И това нещо, дърпане трябва да присъства. Защото му подавате цел и след това е напад от нас. Чисто. Това е много важно също. Така, стойката се сменя с крачки. Важно е да можете да си издърпате тялото до ръкавища цел и излизате там. Това цел и излизате там. Той е изгърбен, той е крив момент. Аз мога да го ръководя. Това е представени проблем за мен. Това е културата. Значи ще направя да се води долу. И мога да действам. И води. Същото нещо правим вън. Значи номера в цялата работа, че аз имам някакво нива на защита. Имам едно ниво на защита отпред и едно назад. И се получава следното. Ако аз не съм успял и ходя, ако аз не съм успял с едната, аз имам втора ръка. Тая ръка ми е защита за бека. Тая ръка може да работи вътре. Значи две ръце. Една ръка, втора ръка. Хубаво позициониране с център на тежестта. И движение напред и назад. Да пробвам пак. Да. Значи имам вътре вътре в него. Една обърка. Да. Просто е. Така, ето. Тук мая. Вижте ли? Няма никаква разлика. Тук просто значи ето хубаво позициониране. Аз като мисля центъра на тежестта, това ми е много стабилно. Тук имам хубав контрол, тук късно. Също, това така към мен. Да, удари. Окей. Само позиция. Тук, мога, убием тук парите. Мога да набия тук, мога да набия тук, мога да набия в главата му директно, ако имам дистанция за това. След това да го ударя там. След това да го ударя там. Така, право върху тази дистанция. Значи изпълня просто. Окей? Искам да цела леко отгоре на долу, защото тук е мека. Искам да бъде по този начин. Това е пак там. Така. Тук да бъде блок. Това е моята цел. Аз самия мога да блокирам допълнително. Значи мога да блокирам тук, мога да блокирам с предмишница, мога да блокирам с лак. И съответно мога да правя някакви варианти за това. Такова вариант. То е вече по-късно. Идва към шефа на дай ми с тази ръка. Ще вижда ли се тук? Да. Дай ми към шефа. Това е начин да го стъпам. И тук да мога да го работя. Да, служението изглежда, все едно имате нещо на земята. Значи,
Това е движението, което правим с тялото. Отстрел. Обаче ръката ми стои напред. Ръката ми не скочи някъде там, отгоре, за него отгоре. Когато ударя, правим пак. Когато ударя, трета там. Там. Вътре. И мога да го възможно. Това е важно. Значи, идва някаква атака. Аз съм в така начин пазя. Това нещо ми е като някакъв мерник. И се пазя в гард. Ако искам той да му атакува, мога да затворя ръцете. Да му дам някакво тяло, което да мога да ударя. Идва някаква атака, аз съм тук. Това е добре. Аз не контролирам тази ръка и мога да го целя. Така че мога да го целя с слабо. Мога да го целя много ръка. Мога да го целя тази страна. Мога да го целя долу. Мога да го правя или тук. По-натам. Значи ръката ми се позиционира. Ръката ми се удари, тя прави моето движение. Значи тя се пренасочва. И вътре. Отвън казвам, би го направил малко по-различен начин. Би го направил така. И тук би хванал. Или дай ми така. Тук би слязал долу едно. След това тази ръка би хер. Отванал там. Тук би го ударил върху за по-зрачно да го спазва така често. Значи това нещо може да не отиде в бедната. Да, ръката се пренасочва и стои пред вас. Значи тя задължително е някъде напред. Тя е хубава, тя не се пази, не е тук. Значи може да се прави тук, но желателно е вариант,